Термопомпата Daikin Alterma е създадена да осигури цялостна система за комфорт в жилището, както за отопление, така и за охлаждане и топла вода за битови нужди. Daikin Alterma е икономично енергийно решение от четвърто поколение инверторна технология. Тя представлява гъвкава и икономична алтернатива на отоплителния котел и като допълнителна екстра предлага и охлаждане на жилището. Енергийно ефективните характеристики, присъщи на Daikin Alterma, я правят идеалното решение за икономия на енергия и ниски вредни емисии в атмосферата. Най-новите модели на Alterma разнообразяват възможностите за система в следните типове: въздух-вода, геотермална термопомпа и хибридна технология. Технологията за предаване на топлина от въздух към вода. Високоефективните термопомпи Alterma преобразуват неизползваната и неизчерпаема топлина от външния въздух, която предават на водата в инсталацията за отопление или за подгряване на битова гореща вода. Значително по-ниски разходи. Гарантиран капацитет на отопление при температури до минус 25 градуса, за да нямате притеснения през зимата. За подгряване на битовата гореща вода може да се включи допълнително и соларна система. Мястото на монтаж изисква минимален размер. Пример. Разглеждаме конкретен обект, който е апартамент от 110 квадратни метра в центъра на град София. Инсталирана е нискотемпературна термопомпа Alterma въздух-вода 8 кВт плюс 150 литров бойлер за битови нужди. От графиката се вижда разходът за отопление с термопомпата Alterma през зимата за целия сезон. Разходът е 1149 лева. За сравнение, разходът за същия апартамент с модерен пелетен котел е 1444 лева, почти с 30% по-скъпо. А с кондензен газов котел е 1910 лева, с 65% по-скъпо. Не трябва да се забравя, че вашата термопомпа ще ви осигури и охлаждането през лятото, което е невъзможно за който и да било друг отоплителен уред. Ето как изглеждат месечните сметки за отопление и охлаждане с Daikin Alterma. Най-високата сметка за отопление и топла вода е през януари – 257 лева, а най-ниската през април – 45 лева. Средно 164 лева на месец за отопление и топла вода през зимния период. Геотермална термопомпа Daikin Alterma. Технология за геотермално предаване на топлина към вода, извличане на топлината от земята. Използването на геотермалната технология позволява да се извлича топлина от земята, след което тя се използва за повишаване на температурата на водата в отоплителната система. Това е идеално решение за места, където средната зимна температура спада под 3 градуса по Целзий. Има висока сезонна ефективност, тъй като температурите в подпочвените пластове са много стабилни, независимо от външната температура. Поради високата ефективност в резултат на нашата инверторна технология, геотермалната термопомпа Daikin Alterma осигурява сериозно конкурентно предимство в сравнение с системите с включване и изключване, които съставляват голяма част от пазара. Хибридната технология – газов котел, комбиниран с технология за предаване на топлина от въздух към вода. Чрез комбиниране на най-модерните и най-ефективни газови конденсни котли с нашата термопомпена технология, клиентите ни могат да получат максимална полза и от двете решения. Избира се автоматично най-икономичния режим на отопление, в зависимост от текущите цени на енергията, външната температура и желаните нива на комфорт в помещенията. Тази комбинация използва оптимално и двете технологии.
Ако разгледаме средните климатични условия за Европа, можем да установим, че по-голямата част от необходимата топлинна мощност се покрива от работата в хибриден и термопомпен режим, което води до 35% по-висока топлинна ефективност. Осигуряване на достатъчно топлина при приложения за реконструкция. При използване на хибридната термопомпа Daikin Alterma се покриват всички топлинни натоварвания до 27 кВт. И най-важното е, че вие получавате най-висок комфорт на обитаване на жилището при най-ниски разходи. Енергоспестяващ калкулатор. Daikin предлага базиран на интернет инструмент за бързо изчисляване на икономиите на текущи разходи и икономиите на вредни емисии и прави сравнение между термопомпената система Daikin Alterma и традиционни системи за отопление. Поръчайте тук безплатно изчисление за разхода на вашето жилище, за което ще ви съдействат специалистите от екипа на Tulips. www.tulips.bg